И сега поглед и към резултатите за Европейски парламент. Този вот показа, че може да има голямо значение за националната политика в държавите членки на Европейския съюз. Включваме нашия кореспондент в Брюксел, Антуанета Николова. Тони, здравей! Здравей, и то в най-големите важни държави членки, като Германия, Франция, Италия, Холандия. Това са и държавите основателки на Европейския съюз. Европейската народна партия е безспорен победител и заедно с социалистите и с либералите достигат и надминават 361 гласа, което им позволява да имат мнозинство в Европейския парламент. Но дали това мнозинство ще осигури при избирането на Урсула фон дер Лейен, предстои да разберем, тъй като не всички партийни семейства в такази коалиция биха я подкрепили. Една интересна цифра наблюдаваме. 98 са евродепутатите, които ги прави трета политическа сила, без да имат принадлежност към определено политическо семейство. Там може би ще влязат тези, които са в германската крайна десница, втори на германските избори. А иначе, след една много бурна нощ тук в Европейския парламент, днес вече е по-спокойно и настава време за равносметки. А най-голямата равносметка е, че за европейските столици и за много от държавите се случи наистина едно политическо земетресение. Белгийският премиер, например, подаде оставка. Френският президент разпусна парламента и свиква избори, може би, до един месец. Десните показаха настъпление и Европа очевидно ще направи остър завой, въпреки така да се каже умерените сили, че ще преобладават в Европейския парламент. Това не значи обаче, че на Европейския съвет това ще се случи. Да чуем и как коментира победителката. По време на кампанията си работих усилено за изграждането на широко и ефективно мнозинство от проевропейски сили. Моята цел е да продължа по този път заедно с тези, които са проевропейски, проукраински и за върховенството на закона. И отутре тази работа започва отново. Светът около нас е в хаос. Сили отвън и отвътре се опитват да дестабилизират нашите общества и се опитват да отслабят Европа. Ние никога няма да позволим това да се случи. Образно казано, губещите на тези избори са зелените, което и определя това, което ще бъде приоритетите в работата на Европейския съюз през следващите 5 години. Очевидно, приоритет ще бъде отбраната и имиграцията, а зелената сделка очевидно трябва да смекчи тона, ако се съди по това, което вече говорят победителите и тези, които дадоха изявления за това и как ще работят тук от Брюксел. Малко, Тони, продължаваме темата. Благодарим ти за тази информация, която ни даваш в момента от Брюксел. Междувременно, след мъничко, Меглена Кунева, първият български еврокомисар, ще бъде тук в студиото и ще продължим да говорим за новите европейски политики, новия европейски парламент, но и за това, което се случва във Франция. Предсрочни избори на 30 юни се задават, защото вчера Емануел Макрон разпусна